Уважаеми привърженици на любимия ни Локомотив Пловдив, поздрави от далечна Америка и честита нова година! Искам да ви пожелая много здраве, щастие и късмет в личен план и много повече позитивни емоции с отбора ни през пролетния сезон. Както знаете, след година ще празнуваме 100 годишния юбилей на клуба ни. Аз съм изключително горд и признателен на съдбата, че съм бил част от историята на клуба ни, като състезател, директор и треньор. Искам да отправя призив за финансова помощ за тези, които имат възможност и желаят да го направят. Даренията ще бъдат използвани за организирането на мероприятията през юбилейната ни година, която фен клуба планира да организира. С общи усилия можем да създадем празнична атмосфера за всеки фен, футболист, ветеран или заслужил деятел. Аз вече го направих, направете го и вие. Искам да благодаря на хората, които създадаха фондация 100 години Локомотив Пловдив. Също така искам да благодаря на Алис и Наско, едни от знаковите лица на фен клуба ни, за това, че ме поканиха да бъда част от кампанията. Също така искам да пожелая успех на новото спортно-техническо ръководство да подготви така отбора, че да има повече радости през пролетния сезон. Бъдете живи, здрави и благословени! Локомотив Пловдив завинаги!